Пътуваме първа клас. МБТ е курво, ние сме друга раса. Запад ти сочи компаса. С 6 проститутки в таса съм. Ако си слушал е би очи, значи знаеш колко тежка класа съм. Ако всеки ден на пангара си, значи знаеш каква класа съм. Мразим буркани, ма трябва да ги храни. Умрели са от глад тия мърши. Слушат и душат, ма пак шишани. Разхождам с Dance Music. Сутрин слънцето се пъзва, в Петрич взе да ми омръзва. Пускам в бенца климатика, цяла София ме вика. Гуми в калниците скрити, путките са ми навити. Турбоджантите завърта, хром свети блясък търпа. След минута 2-3-5, ръчка моя самолет. През Сандански аз минавам и патруки задминавам. Но подгониха ме майна, яд ги хвана тия лайна. А в момента пуша коза, как да спра ще се изложа. Стъпвам мечо, побеснявам, димо турбо им подавам. Креснем бързо, профучавам, лесно никак не се давам. На завоите в дефилето, разсипа ми се кафето. Но